Здравейте хора, днес ще играем на Roblox. Това е много популярна игра, който не знае, това е супер яка, готина игра. Който мисли, че е детска и въобще не е интересна, затворете си устата, защото това не е вярно. Още тук имаме коя игра ще играем днеска, аз не знам. Ще видим сега. Има. Ще играм на тази игра. Тази игра ми е любимата, да ви кажа, затова влизаме в нея. Ако Бирилчето иска Кирилчето да влиза. Чакаме докато започне нашия раунд. А тук скина даже не може да се сменя. Не знам хора, както ще влезе по-добре. Не искам. Не, ще играя в тази. Не. Айде да изберем някоя по-друга игра, която ще ни хареса. Искам да влеза до бедна до богата. Искам да влеза в нея. Берил ми изключи, не знам защо. Странна работа става тук. Дайде потърсим какво прави. Защото тя така просто няма да ми отговори. Чакаме докато се загрузи. Давай по-бързо. Чакай да се обадим отново, докато се загрузи тази игра. 200 години ще минат. О, готово. Берил, защо ми изключи? Верил. Що верил? Берил? Защо верил? Б. Рил. Шо той? Айде да поиграем тогава. Ми харесва този. А да изчезна човека? Да изчезна тя? Трябва да я потърсим отново. Ето съм си. Къде влезе поне? В какой играй човеком? Шиба she's got to lose. She's got to lose.
Играем хора. Чек, играем хора. И имам още 2 минути да играя, човек. Много бързо лети времето пък. Ау, падна. Вече Бирил точно няма да я настигна, по моя идея. Затова някак няма да се опитваме даже. Почти минахме нивото. Хора, аз вече го минах. Толкова лесно. Толкова бърз тайкун не съм виждала през живота си. Искам да си избера емоджи. Аз знам в какво ще играя аз. Сега, чао на всички. Ви бяхте на моя канал. Чао, какао. Чао. Обичам ви. Муа!